Знаете ли, че първите 9 дни след смъртта са от решаващо значение? Библията казва, че смъртта е само началото на ново пътуване, защото душата ще претърпи невидим съд. На първия ден душата напуска тялото за кратък момент. Всичко става хаотично. Душата може да вижда безжизненото си тяло и да чува стененията на живите, но стененията им вече не отекват в земния свят. Говори се, че в следващите 3 дни може да се появи в сънищата на близките или изрази съществуването си с слаби шепоти нощем. От 4-тия до 6-тия ден душата е лед, за да отразява греховете си. Портите на бездната се отварят и невярващите чуват плача на предшествениците. Някои апокрифни писания вярват, че демоните грабват нечисти души и ги влачат в огнено море. Между 7-я и 9-я ден съдът започва официално. Според православната традиция хората вярват, че душата ще премине през редица изпитания и ангели и демони ще претеглят всяко действие, всяка дума и всяка мисъл, която е била в земния живот, за да се определи дали душата ще бъде отнесена на небето или ще падне в ада и никога да не се върне. Ако сте вярващи, моля, напишете амин в коментарите, последвайте ме за още интересни видеа.